अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन वअन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअल्लाहि अहदा कुल अमरा रब्बी बिल क़िस्त वअक़ीमू वुजूहकुम इंद कुल्लि मस्जिदिन वदूहु मुख़लिसीन लहुद्दीन कमा बदाअकुम तऊदून। इन आयात का तर्जुमा ये है कि Prevode na тези стихове, че наистина джамиите само са за Аллах и да не сравнявате с Аллах други богове. Това е на сура Джин стих. И втория стих е на сура Араф. Преводе, че ти кажи, че моя повелител е заповеде дале, че да бъда справедлив. И още нещо, че към всяка джамия вие да обръщате внимание към Аллах Таала и религия само да бъде за Аллах Таала и така да бъдете както той е създален на вас първия път, така също след смъртта вие ще връщате към него. Алхамдулилlah, днес на този район ние сме построили джамията и днес откриване имаше на тази джамия. Това е за Фелсун е името на място. Това е обща джамия за две джамати. Може би от главен председател може той представа, че може това да бъде джамия, значи за тя е много голяма джамия. Тук ще идват хора за джума намаз и за други намаз. Това е целта за джамия. И тук в мечтаеме дано така да бъде, че на всеко място да построят джамия за себе си и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам думи да избъдват, че джамия да бъде представа за ислама и за
проповед за ислама и света да разбере, че истинското учение на ислама какво има, защото днес само една джамаат има, който истинския ислам представа пред света. И за нас също е важно за построене на джамиите, че един хадис има, една версия има от Хазрат Мухаммад саллаллаху, че Хазрат Айша разияллаху таала анха е казала, че Хазрат Мухаммад саллаллаху е казала, даже е дала заповед, че в различни махали, райони вие да построите джамиите. И в махалите имаше обичай това, че различни племена са живели и ако отивате на други държави, народите обичат едно място да живеете. Китайците къде отиват, те правят своя махала или своя квартал. Хадис това има, че всяко място да правите джамия и после да пречиствате и да бъде чисто място за молитва. И така в Коран Карим има различни места за джамия. Затова много важността има за джамия. Най-вече за нас, който ние наричаме на себе си Ахмади мусулмани, за да където ние да събереме за нашите религиозни събрания, да построиме и да подготвиме едно място и където също без брой обвинения има срещу ислама. И прекрасното учение на ислама трябва чрез джамиите да представяме пред света. Значи в този район Саут Хол нашите центрове има и те ми казаха, че още има центрове. Тук идват хора за намаза, също други събрания. И но редовно чрез джамия има Аллах Таала се отвори нови пътища и Аллах Таала, иншаллах Таала, в този район са построили нова джамия и иншаллах Таала следваща седмица ще откриване ще бъде и това джамия, където сега петъчна молитва ще праваме, това е джамия, не е джамия, като офиси сме правили като джамия, също така един друг място, като на Community Center сме правили като джамия. Аллах Таала, както аз съм казал, че различни загради, които сме променили в джамиите, Аллах Таала в тези джамии да даде възможност, че чрез тези джамии да разпространяваме прекрасното учение на ислама. Амин. Нашите вяри, Аллах Таала да даде чрез тези джамии, нашите вяри да бъдат по-силни и да напредък да има в вярата, защото това е напредък, е свързана с всеки мусулман. Тези стихове, които днес съм рецитирал, в тези стихове Аллах Таала е показал важността за джамия, че важността на джамия и целта на джамия, вие как трябва да обръщате внимание. И Коран Карим в различни места Аллах Таала е казал, в тези стихове Аллах Таала е казал, че джамиите са такива места, които само принадлежат на Аллах Таала и който идва в джамията, той да бъде чист, скромен човек на Аллах Таала. И в джамия да не има ширк или светските приказки да не се говори. Затова Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е забранил, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е забранил светските неща да говорят или нещо, ако някой изгубиле нещо и пак да не се обещава, че някой е изгубиле нещо. Такива неща също. Целта на джамия за създадене за това е, че света да познае учението на ислама
и да бъдат близо до Аллах Таала. И за тази мисия трябва да подготвиме на себе си и да мислиме за доброто, за човечеството, за себе си да представяме, за себе си да дадеме. И тези стихове Аллах Таала е казале, че когато ние това казваме, че нашите джамии са отворени за всеки един човек, обикновено ние това казваме, едното това означава, че често нашите джамии показват, че някой човек може от коя вяра да е, или може да е атеист. Той може да идва в нас, при нас, в нашия джамия. И идват хора и ние праваме различни предавания, програми също. Но винаги трябва да имате пред вас един закон, че джамиите са само построени заради покланието на Аллах Таала. Ако ние разрешаваме на някой човек, който от друга вяра е, че може да моли се, защото всека една религия има представа за Аллах, който е най-важно за Аллах Таала, за един Бог, и който за другите богове вяра има или молитва има. Това трябва вънка да правите, значи кой религия има или какъв религия изпълнявате, те може да влизат в нашите джамии и да обръщат внимание към един Бог. Джамиите, че наистина джамиите само принадлежат на Аллах Таала. И целта за построене на джамиите, това е, че само там да се покланят на един Бог, един Създател. И те са домовете на Аллах Таала. И Аллах Таала, самия Аллах Таала е казал, че ако искате да влизате в джамията, в моя дом, тогава само и само пред мен да покланяте. И който аз съм дал на вас заповеди да изпълнявате. Предишните стихове, същия тема се продължава. И това е, че само Аллах е единствения Аллах, повелител, и който отиват от него далече, те сами ще разберат наказанието на Аллах Таала. И след идването на Хазрат Мухаммад саллаллаху много ясно личи вече това, че Аллах Таала е решил, че за своето единство Аллах Таала ще показва пред света. И джамиите са заради тази цел построени, че да показва, че един Бог съществува и в света сега един Бог. И истината на Аллах само ще бъде разпространена чрез джамиите. И тези хора, които на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вярват и претендират, че вярваме на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и ние, които на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям целта искаме да изпълняваме, и също ние участваме в слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху джамата, значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам джамат. И за нас само е едно задължение. И целта само това да бъде на нашия, че където ние чисто на един Бог да вярваме и да покланяме, да влизаме в джамията, за да бъдат нашите молитви и вяра да напредва, и също истинска светлина, който е това да дадеме на света. И когато светлина от истина трябва да разпространява в света, тогава ние само нашите думи няма да вършат тази работа, нашите дела ще вършат тази работа. Както съм рецитирал предишните стихове, Аллах Таала е казал, че да бъдеш справедлив. Кажи, че моя повелител ми е казал, че да бъда справедлив, който заповед на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Същото е тази заповед е за всеки един момин, всеки един вярващ човек. Към него също това е заповед.
И ние казваме, че ние сме тези хора, които да разпространяват справедливостта и в всекакви разлики да махнеме от себе си и да вървиме на таква, значи да се боиме от Аллах Таала. И тези хора, които се боят от Аллах Таала, те обръщат цялото внимание към Аллах Таала и истинския начин те правят поклонение към Аллах Таала и тогава те от сърцата молят на техните, които не са справедливи, които не са чисти, нето те изпълняват човешките права, нето изпълняват права на Аллах Таала. Ако едно нещо те са справедливи или добри, тогава в друго дело ние гледаме в тях, те не са справедливи. Значи таква само, който е, чрез таква може да бъдем справедливи, значи да се боиме от Аллах Таала. И чрез таква само цялото внимание може да обръщаме към Аллах Таала. И това, който и чрез таква само може да служиме чисто на Аллах Таала и да грижиме за нашите молитви. Аллах Таала е казал в Коран Крим, че трябва да обръщате внимание само и чисто и цялото на Аллах Таала. И ако някъде чрез светските дела, ако вашето внимание е отклонило от молитвите и вашите мисли са и тогава веднага трябва да обръщате внимание пак към Аллах Таала, иначе тези молитви ще бъдат без файда. И без файда ще бъде да идвате в джамия. Значи, чрез чиста вяра трябва да обръщате към Аллах Таала и тези заповеди, които от Аллах са, трябва да изпълнявате. Това е условието на Аллах Таала, че на заповедите на Аллах Таала също трябва да изпълнявате. Страха от Аллах Таала и таква има, който на справедливите хора, вярващите хора, после обръщат внимание да грижат към човешките права. Тези всички неща после накарат, че да грижиме права към Аллах Таала и да грижиме към служенето на Аллах Таала. После Аллах Таала е казал в Коран Крим, че както Той ви е създале първи път, така също след смъртта вие пак ще връщате към Него. След смъртта пак ще връщате към Него. Човек винаги трябва да помни, че че тези дела, които сме вършили, те ще ни дадат награда или наказание чрез тези дела. Аллах Таала е казал, че на вашето създание различни времена и да прекарате този живот, да обръща внимание, че след смъртта също има различни времена ще бъдат, където вашия душа ще минава от различни времена. Значи това светския живот и за добър, за напредък в духовния живот, вие трябва да тъгувате за вашите дела в този свят и тогава този тъга ще бъде истинския тъга, когато на Аллах Таала наистина вие ще покланяте на истинския начин на Аллах Таала, както Аллах е казале, и вашите молитви само така да правите към Аллах Таала, че Аллах да бъде доволен от вас и да изпълнявате заповедите на Аллах Таала с цялото си внимание. Всичките заповеди и когато вие правите ибадат, когато покланяте на Аллах Таала и да разберете, че вие сте пред Аллах Таала, стоите пред Аллах Таала и с цялото внимание да обръщате към Аллах Таала и вашия ибадат, вашия поклон е само това, че който ще ми даде блага на Аллах Таала и отвъдния живот също и в този свят също, този живот също. Истинския ибадат, какво е истинско покланяне, какво има? Един въпрос
е дале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и отговор това е, че как трябва да представяме на Аллах Таала. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дале отговор, че много ясно личи, че в Коран Карим има, че с чисто намерение трябва да споменавате на Аллах и да много трябва да четете, много трябва да обръщате внимание чрез блага на Аллах Таала, чрез милостите на Аллах Таала. Вие, които живеете в Европа, гледайте, че колко лесен живот вие имате и с чисто намерение и с доброта и с цялото внимание да обръщате към Аллах Таала и да разберете, че Той е единствен Аллах и така да стоите при Аллах Таала, че вие все едно гледате Аллах Таала или така да представяте, че Аллах Таала ви гледа на всекакво покос и във всекаква други мисли да бъдат далече от вас и само да обръщате внимание и много трябва да молите и много търсите прошка в намаз от Аллах Таала и постоянно да показвате, че вие сте слаби, вие имате слабости и само да бъдете на Него и само да обичате на Него. Ако това състояние трябва да бъде във всеки един момент, във всеки един вярващ човек. И джамията е джамията е най-добър начин за този цел, че хора това да разберат. Затова ние винаги трябва да мислиме и да помниме, че когато построиме джамия, тогава наша отговорността още по-голяма е, където ние трябва да грижиме и за нашите ибадати, нашите молитви. Там също ние трябва да обръщаме внимание за създанието на Аллах Таала, за човешките права трябва да грижиме, иначе ние няма да бъдем праведните хора. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам едно място е писале, че сега е това време, че лицемерие и гордостта, надменността и такива неща са много вече разпространени и справедливостта и добри хора вече са отишли на небето. Значи повечето уповават на света и са горделиви, повече гордостта има. Светските богове обръщат внимание към повече, но към Аллах Таала обръщат внимание по-малко. И който заповеди Аллах Таала е дале, който задължение Аллах Таала ни е дале, който добри дела трябва да връщаме, въобще не обръщат внимание. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че тези хора как ще бъдат справедливи хора или вярващите хора. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казал, че сега Аллах Таала е решил, че вече трябва да бъде поднови, да бъдат че Аллах как е решил, че тези добри дела пак да подновяват. Аллах Таала е изпратил на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам вече мисията на Аллах напредва. И когато ние претендираме, че ние сме свързани с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава да бъдем далече от светския живот и трябва да бъдем чисти и справедливи, както аз съм казал, че тогава нашия целта ще изпълни за джамия да построене на джамия. И първо това е, че да обръщаме внимание към молитвата и после трябва да поправяме нашите дела, който ще това прави, който ще върши, той е истинския Ахмади ще бъде и той ще бъде свързан с джамата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, сега думите на Аллах ще представям, това не са моите думи. Сега Аллах Таала иска да подновява
123 години преди Аллах Таала е подновиле и хиляди добри души са влезнали в това и без брой чрез тях Аллах Таала е дале добри плодове и днес Аллах Таала пак продължава да подновява в джамате Ахмадия нови хора, които влизат. Те с този мисъл влизат, че как с Аллах Таала да имаме жива връзка. Как да поправяме нашите молитви и как да постигаме на високите нива на ибадат, на молитви и как да получаваме удоволствието на Аллах Таала, радост на Аллах Таала. И сега пред мене, който седите вие, много голям брой има от такива мусулмани, Ахмади, на техните прадеди са били Ахмади, които са разбрали селта на Аллах Таала и са правили бейт на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам и права към Аллах и права към хора са грижили. На тези, които прадеди са минали, още повече плодове да получавате, тогава задължени са следващите поколения, че чиста и истинска връзка да бъде с Аллах Таала, даже не само да бъде, и да увеличавате тази връзка с Аллах Таала. И това е Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Джамата се различава от другите хора, иначе показ пред хора да бъде, че Коран да рецитирате, намаз да правите, пости да правите, това много други мусулмани правят. Нашите и други мусулмани, тогава ще има разлика, когато нашия всеко едно дело ще бъде само и само заради Аллах Таала и когато ние към светските дела също ще обръщаме внимание към Аллах Таала и ще търсиме удоволствието на Аллах Таала, тогава когато ние влизаме в джамията и цялото внимание на нашия трябва да бъде в джамията, не към светските дела и религия само да бъде заради Аллах Таала и само да обръщаме внимание към Аллах Таала в молитвите на нашия внимание, да не бъде в нашите дела и нашите работи или нашия бизнес, да не бъде различни мечти, да не бъде в молитвата, че как да отмъщаваме на някой човек, даже всичките дела да оставате на Аллах и ще обръщате внимание към Аллах Таала, дано така да бъде, че ние заради удоволствието на Аллах Таала да изпълняваме всичките заповеди на Аллах Таала. Амин. И да бъдеме и да изпълниме заповедите на тези заповеди, които Аллах Таала ни е дали заповед да изпълняваме и да напредваме в добрите дела и да напредваме по пътища на таква и да бъдеме далече от греховете и да не бъдеме жестоки и да праваме срещу това джихад. Не само да пазиме на себе си от греховете, даже джихад да праваме, че и хора да не правят грехове. Аллах Таала едно място е казале, джихад означава да трудиме, че хора да не правят грехове. Че на вас да не накара, че някой, вие да бъдете врагове на някой народ, че те не са ви позволи да влизате в джамия Харам и вие да вървете на таква и че да не съгласите с греховете и с лошите дела. Днес срещу ислам има много. Това е най-голямо обвинение, че това е една жестока религия и тази религия харесва войните, битките и тази религия е разпространена чрез сабия, чрез натиск, чрез сила. И всички, които против ислама са били религии, ислам е дигнал срещу тях сабия. В този стих Аллах Таала много ясно е обяснил, че това не е вярно, че тези хора, които са истински праведни хора, които искат само удоволствието на Аллах Таала, на техните молитви само принадлежат на Аллах Таала, техните врагове
те със своите врагове така да бъдат, че никакъв начин да не бъдат лоши към своите врагове. Ако враг е лош, вие пак трябва да бъдете мили и любезни. Това, значи, един мусулман, който е истинския момин, един истинския вярващ, който иска удоволствието на Аллах Таала за добрина и за таква, да не прави разлика в своето и в чуждите, винаги да бъде съгласен с тях и да бъде далече от греховете и да не бъде жесток или несправедлив, защото един вярващ човек въобще не може да прави това, защото това е срещу таква и това означава, че своето ибадат, своите молитви да губи. Тези молитви, които да бъдат далече от таква или да бъдат човек пак да бъде жесток или да прави грехове, тогава пред Аллах тези молитви въобще не се струват нищо. И такива молитви, които правят, Аллах Таала е казал за тях в Корана Керим, фавайлул лил мусаллин, че такива молители ще бъдат унищожени. Ние, които вярваме на имама на нашия време, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ние сме обещали, че ние нашия обещание подновяваме също. Ние не трябва да от нас не трябва да има някой съмнение, че да влиза в джамията за молитва. И целта това да бъде за каквото е създадена тази джамия и после пак да върши грехове или слабости или лоши дела. Значи тези местните ахмади хора също трябва да обръщат внимание към тези неща, че с построене на джамия, също както Аллах Таала ви отваря пътища към проповед, така също има и трудности и враговете също, че от мусулманите, от ходжите показват лоша картина на ислама. И това казва, че наузубилла, Аллах да ни прости, че ахмади хора не вярват на Хазрат Мухаммад саллаллаху, че Хазрат Мухаммад саллаллаху е хатамун набижин, печат на пророци, докато ахмади винаги претендират, че ние на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на Хазрат Мухаммад саллаллаху, нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху най-вече вярваме от всеки един друг. И това вяра на нас ни е дале Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който е истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Значи ние посрещаме също враговете на ислама, също които хора не са мусулмани, от други вяри са, които те са представили грешна представа за ислама и мислят и така са жестоки към нас. И някои такива хора са, които са от различни, които са против чуждите хора, че защо са в техните държави. Ние от всяка страна сме измъчени. Днес пак сме гледали на джамия, стената на джамия, много лоши думи са писали и това е само заради това, че тези хора, които са срещу ислама, не мусулмански хора, ние на всекакви хора, съмненията на различни, всекакви хора трябва да удалечаваме и да обясняваме много ясен начин. Тогава може това да вършиме, когато нашите молитви само и само заради Аллах Таала да бъдат и когато ние ще изпълняваме целта на джамия. Че джамия защо е създадена, също трябва това да помните, че красота на джамаат е в това, че между си ние също да състезаваме в добрините и да напредваме в таква и нашите връзки, нашите приятелства само заради това да бъдат, че ние Аллах да бъде доволен от нас и всеки един човек, който гледа, той да гледа и да казва, че това е най-голяма важността в този джамаат, че те обичат един на друго, уважават и влизат в джамия. Влизането на джамия също една важността, това има.
И красота това е, че когато влизате в джамия, да бъдете едно тяло, да бъдете единни и увеличавате своя обичта между вас и омраза да бъде отдалечена от вас. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам едно място е казале, че да помагате на своите слаби братия и да дадете на тях сила. Колко е грозно това, че двама братия, един знае да плува и другия не знае. Първия не е задължен, първия не е задължен, че той да спасява на него, че неговия брат да не потъва в негово задължение има, че той да спасява, че неговия брат да не потъва. Затова Аллах Таала е казале, че вие да помагате на вашите слаби братия чрез дела, чрез телесните слабости, чрез религиозните слабости. Никой джамаат няма да бъде джамаат, докато няма да даде подкрепа силен човек на своя брат и също да покривате техните слабости. На последователите Хазрат Мухаммад салам е казале, че новите хора, когато гледате слабости, да не се нервирате, защото преди в вас бяха такива слабости. Голямите и предишните да бъдат любезни с новите. Джамаат няма да бъде джамаат, която да яде един на друго и когато 4 да седят заедно, тогава да посочат към своя беден брат и на него да гледат с лоши очи или да подиграват с него. Даже в вашия събрание да има сила и да бъдете единни. И от единността има обич. И от обичта има беркети. Защо да не правим така, че нашия характер да бъде толкова добър и тогава може да има, когато има любезността, обичта да бъде разпространена всякъде и на всекакъв начин да бъдем милостиви и да покриваме на своя брат слабости, да не бъдем за малки неща, да бъдем агресивни и да караме джамаат. Тогава може да се бъде, когато някой към някого да бъдат любезни и да покриват слабости, тогава може да бъдете едно тяло и тогава ставате органи на едно тяло. Аллах Таала на последователи също е училе такъв начин и е казале, че те да бъдете единни. Ако те са харчили планини от злато, тогава няма да получават тази сила, който са получили чрез Хазрат Мухаммад салам. Така също Аллах Таала е създале на този джамаат, че същия единността да бъде в този джамаат и да Хазрат Масих Мауд алейхиссалам само заради тази се дошале, че таква да бъде разпространена в света, значи да хора да страхуват от Аллах Таала и да грижат за хора, права за Аллах Таала и права за хората и една различна, прекрасна група да бъде. Значи нашия радост не е свързана само, че ние сме построили джамия. Даже целта за джамия това е, че да бъдем справедливи хора и скромни и хора на Аллах Таала. И в света, всякъде вече заради светския живот тичат, всеки един тича за своето цели, за своите мечти. И наистина, когато ние построиме джамиите и заради тази мисия, тогава обичта на Аллах Таала ще бъде с нас днес, чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Наистина разпространява джамаат Ахмедия учението на Хазрат Мухаммад салам, където чуждите вяри влизат в джамаат Ахмедия и стават мусулмани. И също ние и тези хора, които влизат в джамаат Ахмедия, те отказват от своите лоши традиции, лошите обичаи, както началото съм казал аз, че истинския ислам, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е показале чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям или подновиле. Преди 2 дни аз съм получил едно писмо от писмото е показано, че как Аллах Таала
промениле на него. Това е слава на Аллах Тала, че Аллах Тала милостта на Аллах Тала, че как Аллах Тала към добрите хора, как Аллах Тала накара, че да влизат в джамат Ахмадия. Той е казале в узбекстански език, че той казва, че този живот, който ние сега прекараме, има някои неща в нашия живот, че въобще ние не знаеме нищо. Че днес, който човек не е слушал никога тези думи, например, че мъртви хора, които са за тях се чете Коран или на Хазрат Иса алейхиссалам, Исус Христос да е починал, но с цялото търпение ние сме чели литература на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който в техния език няколко книги има на узбекистански език. И той казале, че както съм чел книги, моя сърце е влезнало силата и светлината и дале на нас много сила, и тогава ние сме разбрали, че ние бяхме много далече от правия път, от пътя на Аллах. Ние пред вас молиме, че от джамата, това, който вие молете за нас, че чрез джамата цялата сила и Аллах. И той казва, благодарни сме на Аллах Тала, че предишния живот, който било е с лоши традиции или с лошите обичаи сме живели, ние сме далече вече. И той казале, че в нашите села, ако да излизате и гледате, че те са пленници в тези традиции и обичаи, които лоши има. Вижте как новите хора, както идват, как се поправят и как има голяма промяна в себе си. И така аз казвам, че махнете от себе си тези лоши традиции, не само да вървате с света, или иначе тези нови хора ще бъдат по-напред от вас. Той също е писале, Артиков семейство. Той казале, че 68 години той казале Расул Джан името, че ние всички вярваме, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл и ние мечтаеме, че ние да бъдем свидетели за това. И също ние молиме, че вие да молите, че Аллах да даде в нашите поколения истински ахмеди хора и лекари, сигурно в семейството да има по-малко лекари, затова те са казали, че Аллах Тала е казали, те са казали, че молете, че учените хора за ислама да бъдат в нашите поколения, които да бъдат истински хора на Аллах Тала и които на истински начин да изпълняват заповедите на Аллах Тала. И един проповедник е писал за тях, че този човек, той е бил много силен враг на Ахмадия джамат, неговия син е станал Ахмади и той на него е дале заплахи, че аз ще ти изгона от къщата, но 2008 година 100 годишнина на хилафът некъде е влезнали в събранието и тогава действале толкова много на него и той е правиле бед. И този мисионер е писале, че напредвале толкова в своя вяра, че на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и чрез Хазрат Мухаммад, обича на Хазрат Мухаммад саллаллаху, преди когато нашия дискусия е било, той много мразише на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И сега той казва, сега той обича на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато началото дадохме на литература на джамат Ахмадия, сега в ислам, философия на ислама, той казале, един път съм чел, после втори път още малко съм разбрали, получих един вкус, сега трети път се чета. И това е състоянието на вярата на новите мусулмани, които влизат в джамат Ахмадия. Аллах Тала да даде възможност, че тези хора, които са от Русия, че тази време да идва и ние да гледаме, когато да избъдне предсказанието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че като песечина на море,
песечини на море ще бъдат, морските песечини ще бъдат в Русия, като Ахмадия джамаат така ще бъде като морските песечини. Тези места са такива, където нашите джамии няма там. Даже няма и разрешение за проповед. И не може да представяме добър начин на джамаат Ахмадия. Представата също, но Аллах Таала е приеле молитвите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Аллах Таала сам е обръщале внимание на хората към джамаат Ахмадия и че победата на Ахмадия джамаат само ще бъде чрез молитвите. Ние, които живееме в Европа, където имаме пълна свобода и никой не ни пречи за молитва, и за тези държави също трябва да молиме, както съм казал в държавата на Русия и такива други държави, където нямаме свобода. Аллах Таала да даде на тях свобода също и те също да бъдат в джамаат Ахмадия и те също да построят джамиите. За ислама, където аз съм казал, че пълна свобода има, но въпреки свобода, техните закони, консул и на кумшите такива права е дадено от държава, че ако искат да пречат на някой заграда да построят, тази джамия също от консул разрешение имаше и после имаше някакви пречки и затова джамия също сме закъснявали и отказали са разрешението. Но Аллах Таала е дале възможност и Аллах е приеле на молитвите на тези Ахмади хора, на местните Ахмади хора. И когато в съд е било, съдия е решиле за нас, даже сялата, всичките разходи също са казали, че консул трябва да даде. И тези Ахмади, които са местни Ахмади, те са получили справедливостта от Аллах Таала и тогава Ахмади хора също трябва да бъдат благодарни на съд, че чрез милостта на Аллах Таала трябва да бъдете много благодарни на Аллах Таала и пред още повече да обръщате внимание към Аллах Таала чрез цялата благодарност и трябва да грижиме за мисията на джамията. И да бъдете благодарни 5 пъти да влизате в джамията, да бъдете благодарни на Аллах, вие да влизате 5 пъти в джамията. Една версия, един хадис има от Хазрат Мухаммад саллаллаху, че Хазрат Абу Хурайра е казале, че ангелите за вас, от вас всеки един молят, докато той е в джамия, докато той моли, докато той е почнале молитва, когато той е правиле молитва, ангелите казват: "О Аллах, прости на него и бъди милостив към него." Колко са късметли тези хора, за които молят ангелите. И чрез молитвите, с молитвите също има на техните молитви, с молитвите на ангели също има на техните молитви, които Аллах Таала приема и които получиле милостта на Аллах Таала и прошка от Аллах Таала. Тогава какво друго иска той? И Аллах да даде възможност, че ние да бъдем също от тези хора, които са получили милостта на Аллах Таала и прошка на Аллах Таала. Накрая за джамия, който дали са информация за мен, искам да ви представям. Началото малко съм обяснил, че как са създали тази джамия и как са правили. Това е било като офиси, заграда. 9 милиона паунда са харчили на тази заграда и са правили като джамия. Две райони са приели това разходи. Може някои други хора са дали чанди. 200 души некъде, които дават чанда. Общ брой има на тях 6 от двете места, които са правили това. Ако район целта, тогава 800 души някъде са. Това е много голяма сума, който слава на Аллах Таала, голяма жертва са дали. Аллах Таала
да приеме техните жертви. Амин. И най-важно 6 души са такива, които са дали много голяма жертва, които са дали 2 милион и 80 хиляди паунд. Един е дали 1 милион и други са дали от 20 хиляди до 50 хиляди. Аллах Таала да даде много беркет в техните дела и в техните семейства и техния живот. Амин. Накрая пак искам да ви помня, че джамия, права на джамия за това са, че 10 или 15 или 1 милион не се получава. Това селта не се получава така. Истинския селта е това, че джамия да бъде жива. И жива джамия тогава ще бъде, когато хора ще бъдат. И хора тогава да идват само и само заради Аллах Таала, да покланят на Аллах Таала. И когато излизате на от джамията, пак да действа тези молитви на вас и да грижите за права на хора и да напредвате в своето добрини. И тези неща, които са, тогава ние ще бъдем справедливи към нашия бед, който сме правили към Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Ще бъдем справедливи. Една дуа, искам да ви обръщам внимание за една дуа. Индия, Дакън, в нашия джамия хора гледат и искат да отнемат от нас тази джамия, защото мусулмани са много голям брой и от техния шум правителство също гледат. Аллах Таала да пази на нас от техните зли мисли. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر